Здравейте! Казвам се Стефан Генков и съм главен финансов анализатор в компания Teletrade DJ International Consulting. Благодаря на компанията, че награди мен с този мастер-клас в началото на месец. Този мастер-клас идва тъкмо на време, тъй като този месец ние помогнахме на трейдерите да увеличи броя на печалбите си. Ние помагаме на местните трейдери да увеличат доходите си, като разработваме за тях по-ефективни стратегии. Всеки участник на пазара се нуждае от стратегия, ако иска да се занимава с този бизнес сериозно. Но изследванията показват, че огромна част от стратегиите не успяват да допринесат за разрастването на успеха в степента, в който могат те да сторят. Нашите клиенти имат далеч по-различен опит. Ние разработваме и споделяме повече стратегии на местните трейдери, от която и да е друга компания. Със сигурност, повечето от вас познават стратегиите за търговия, които са наше дело. Горд съм да ви съобщя, че тези стратегии спечелиха награда за най-добра компания, предоставяща търговско обучение в цяла Европа. Но ние не сме в този бизнес, за да печелим награди. Ние сме в този бизнес, за да правим пари за нашите клиенти. Те откриха, че доходите им така значително се увеличават още през първите 2 седмици от стартирането на тяхната търговия. Въпросът тук, преди да започнем да търгуваме, е да се зададем следният въпрос. Ние какви сме? Дали сме трейдери или инвеститори? Това е един много сериозен въпрос. Отговорът на въпроса в какво инвестирам, в Форекс или в един финансов инструмент от Форекс, е от голямо значение за индивидуалната стратегия на всеки играч. Задачата може да звучи парадоксална и объркваща, но без разгадаването и човек може да се докара големи неприятности. Всеки трябва да е наясно дали инвестира в Форекс или в една валутна двойка. Нека още в самото начало се направи следното пояснение. Каква е разликата? Поставеният въпрос няма един правилен отговор, на която и от двете стратегии, трейдър или инвеститор да се спре човек, то той е направил правилният избор за себе си. Проблемът възниква, когато инвеститорите объркат едното с другото или започнат да инвестират примерно в евро-долар, а после се променят намеренията, щом нещо се обърка. Нека обясня разликата между инвестицията в Форекс или тази в една валутна двойка. Ако купувате валути, то това го правите по следните причини. Инвестирате в нея, защото предчувствате, че цената ще се промени по редица причина. Поради ред причини. Технически анализ, пазарни или секторни новини и така нататък. Това, което ви интересува най-вече е печалбата от ценовото изменение при валутите, като продавате и купувате постоянно различни валути. В действителност, за истински интерес към Форекс, извън движението на валутите, едва ли може да се оговори. Ако инвестирате в една валутна двойка, обаче ще се нуждаете от сериозен анализ за състоянието й, като сте твърдо убеден, че икономиката е със сериозен потенциал за развитие в дългосрочен план. Запознайте сте с дейността на компанията и как тя стои на пазара. В случай, че цената на валутата се снижи, вие ще сте наясно за причината, която ще ви даде отговор на питането дали става въпрос за кратка корекция или за нещо по-сериозно. Човек, който търгува с много валутни двойки, е по-скоро трейдър, докато лицето, което търгува с една валутна двойка, е инвеститор. Дали да задържи или не търговията на една валутна двойка, трейдърът се ръководи от пазарното й поведение, докато инвеститорът влиза с голям обем на една валутна двойка с убедена дългосрочна стратегия. Какво става, когато нещата се объркат? Когато пазарът е във възход и нито трейдерът, нито инвеститорът имат сериозни грижи. Започна ли корекцията обаче, идват и главоболията. Умният трейдер има изготвен план за бягство за защита от по-големи загуби. Трейдерът не изпитва сантименталност към една валутна двойка, така че е лесно да се освободи от губещата позиция във всеки един момент. Мнозина трейдери смятат, че освобождането от сделка, чиято стойност се е смъкнала между 7 и 8%, дори и по-малко, е добро ниво за ограничаване на загубата.
Ако поставите поръчката за продажба преди тези нива, има вероятност от стабилизиране на пазара и да слезете преждевременно от влака. Опасността е на лице, когато трейдерът реши, че се чувства наистина привързан към дадена валутна двойка и не желая да се раздели лесно с нея. С други думи, от трейдер той е придобил очертанията на инвеститор. Проблемът е, че те не са така добре запознати с фундамента на тази валутна двойка, за да предприемат разумни решения, да продадат или да задържат сделката. Тогава човек нито е предвидлив трейдер, нито прецизен инвеститор. Всяко едно решение, което се предприема като инвеститор, ще бъде просто предположение. Инвеститорът вероятно се намира в по-изгодна позиция, когато нещата се влошат. Но това е така единствено, ако той е достатъчно убеден в своите убеждения. Не пропускаме ли нещо? Дали нещо не се промени? Не е ли време да се присъедините към своята компания? Не скачайте на бъдещия потенциал на компанията или на валутата. Ако влезете в ролята на трейдер, обирате бъдещето си. В заключение, може да се каже, че няма нищо лошо в това да си трейдер или инвеститор. Стига да не бъдеш и двете. Сега ще говорим за два начина за изграждане на богатство. Бавната лента или бавното платно е изпълнен с всички хора, които спестяват и инвестират. Аз не съм фен на него. Да, спестяване на пари не е забавно. Да, инвестирането в скучни индексни фондове не е секси. И да, това отнема години, десетилетия дори, за да се изгради богатство по този начин. Вие може да скъсите цикъла, всичките тези глупости, заемайки в скоростната лента или бързата лента. Просто трябва да излеете своята кръв, пот и сълзи в създаването на успешна компания и тогава парите идват. Разбира се, че трябва да бъдем в бързата лента, нали? Може би аз съм нещо средно, което съкращава разходите и времето. Инвестирането не е само за богати хора. Ето как инвестирането работи в фермерски условия. Купуваш слабо малко конче за 500 лева. Той яде много трева. И с течение на времето пораства в голям, красив, силен кон, който сега е на стойност 1500-2000 лева. В събота водиш коня си надолу към пазара за коне и го продаваш за 2000 лева. И ето ти 1500 лева печалба. И вие дори не трябва да плащате за тревата. Инвестирането е наистина толкова просто и можете да започнете с всяка сума пари. Сега, вие бихте могли да задържите тези 500 лева в ваша спестовна сметка. В течение на 50 години с лихвен процент от 0,1% вашите пари ще станат $525 грубо за 50 години. Или точно както инвестирахме 500 лева в конче, може да инвестираме 500 лева и на стоковата борса. Исторически пазара печели около 10%, така че след 50 години тези 500 лева или 500 долара примерно, ще станат 58 000 долара грубо. Кое от тези прилича на вариант за изграждане на богатство? Нали? Правилно. Естествено, че инвестирането. Сега, на този слайд, който виждате в момента, аз ще ви покажа няколко снимки. А след това ще има нещо като тест. Ето графика А, графика Б, графика С и графика D. Можете ли да познаете какво е това? Ами да,
Това е графиката на един успешен трейдер с течение на времето, като графика А показва неговата търговия в рамките на една седмица. Графика Б показва търговията му в рамките на месец. Графика С показва търговията му в рамките на една година и в резултат от неговата търговия през последните 5 години е и графика D. Обърнете внимание отново на А. Ако някой ви помоли да инвестирате в тази графика, без да виждате другите, какво ще кажете? Може би ще му кажете да върви в ада, нали? Важно е обаче да се разбере, че когато се инвестира в А, вие всъщност инвестирате в D. Ако може да издържите краткосрочна нестабилност на пазара, ще извлечете ползи в дългосрочен план, тъй като успешният трейдер винаги върви нагоре. Как да направите това? Като търгувате, разбира се. Според времето, те биват видовете търговия краткосрочна, средносрочна и дългосрочна. Като краткосрочната, тук става въпрос за търговия в рамките на деня, средносрочната търговия е в рамките на седмица до месец, дългосрочната търговия пък е в рамките на месец или повече. Докато инвеститора, примерно, той пуска една сделка и чака сделката поне една година. Но там анализът му трябва да е много мащабен, по-глобален е. Така, да се върнем на краткосрочната търговия в рамките на деня. Това означава, че ние трябва да търгуваме най-много на едночасова графика, където една свеж прави средно между 30 и 40 пипса, което означава, че стоп-лоса ни не може да бъде по-малко от 30 пипса. Иначе пазарът много лесно би го достигнал. Това какво означава? Че ако търгуваме с един лот, стоп-лоса ще бъде равен на $300. И ако искаме да търгуваме успешно, т.е. класическа търговия, да контролираме риска и да не рискуваме повече от 5% от капитала, което пък означава, че ние трябва да разполагаме с поне $5000. За средносрочната търговия пък, тук говорим за търговия поне на H4, където средно една свещ прави между 40, 50, 60 пипса, дори и повече, което означава, че нашият стоп-лос не трябва да е по-малко от тези цифри. Примерно от 50 пипса. С един лот, това е точно $500 на евро-долар. Става въпрос. Нали, ако е на друга валутна двойка, може да е повече. Което означава, че ние за да търгуваме успешно и да търгуваме една успешна, спокойна търговия, класическа, при нормален риск, при нисък, ние трябва да имаме поне $10 000 по нашата сметка. Дори и повече. Ако пък нямаме време и сме ориентирани към дългосрочната търговия, т.е. ние тук ще търгуваме поне на дневна графика, дневна, седмична графика, където средно една свеж прави между 200-300 пипса, което означава стоп-лосът ни, че ще бъде между 2 или $3000 като стоп-лос. Примерно, ако имаме $4000 и влезем в една такава сделка, това означава, че ние рискуваме приблизително 90% от нашия капитал, което е абсурдно. Ние за да търгуваме дългосрочна търговия трябва да разполагаме с поне една VIP сметка или от $50,000 нагоре, за да бъдем спокойни. Разбира се, при дългосрочната търговия се гонят и повече пипсове. При една сделка между 5-600 пипса
Всеки, нали, тук според възможностите си се спира, според възможностите, времето се спира дали на дългосрочна, дали на краткосрочна, средносрочна търговия и така нататък. Трябва да ви кажа, че търгуването днес е достъпно за всички. Всеки с желание и с търпение може да търгува на фондовата борса, дори и с малко пари. Съвременните технологии дават възможност на всеки за кариера в тази област. Като начало ви трябва само малко капитал и свободно време. По всяко време на деня, все някъде по света има отворен пазар. Това означава, че дори да ходите на работа от 9 до 6, след това имате възможност да търгувате. Трябва само да намерите правилната борса за вас и добрите възможности. Сега, не казвам, че трейдингът е лесна работа, а че е достъпна. Всеки може да влезе на пазара, но какво ще направи там, зависи от самия него. Много хора са изправени пред дилемата дали да направят трейдингът тяхна основна професия или това да бъде само източник на допълнителни доходи. Хората често смятат, че трейдър на пълен работен ден можеш да си само ако работиш за инвестиционна банка и имаш куп дипломи. Друга заблуда е, че ако искаш да търгуваш за себе си, трябва да разполагаш с огромен начален капитал. Разбира се, за работа в инвестиционна банка наистина са нужни дипломи и опит и дава някои съвети за другия вариант, за това как средностатистическият гражданин може да търгува за себе си. Ако искате да търгувате на американския пазар, трябва да знаете, че се изисква да поддържате в сметката си 25 000 долара за дей трейдинг. Ако нямате тази сума, може да правите по не повече от 3 транзакции на седмица. Ако транзакциите са повече, то СЕК води това като дей трейдинг и ще замрази сметката ви за 90 дни. Европейските брокери предлагат търговия с CFD, или това са договор за разлика, което позволява на трейдерите да заобиколят правилото на СЕК. Чрез този инструмент се търгува движението на цената, като не се търгува самия базов актив. Президентите на САЩ нямат право да ползват CFD. Тези, които не разполагат пък с 25 000 долара в сметката си, могат да се насочат към Форекс пазара. Сметка може да се отвори и с 100 долара, а пазарът е отворен 24 часа, което дава възможност на хората, които ходят на друга работа през деня, да се възползват от възможностите му, когато имат време. Друго, което трябва да знаем, е, че високият ливаридж не винаги означава по-висок риск, но всеки трейдер трябва да е информиран за рисковете и да има търговски план, към който да се придържа. В заключение, първото нещо, което трябва да направите, е да решите дали искате да се занимавате с това. Втората стъпка е да вземете решението на кои пазари ще търгувате, в зависимост от размера на капитала, с който разполагате и това какви са целите ви. След това ви трябва търговски план или бизнес план, тъй като търгуването сега е вашият бизнес. Разгледайте какви възможности предлагат брокерите и кои са най-подходящите за вас. След като си отговорите на тези въпроси, се хвърляйте смело в водата. Често пъти трейдерите са склонни да търсят вината за допуснатите загуби в всеки друг фактор, но не и в себе си. И тъй като понякога движенията на пазара са трудно предвидими, то задължително условие за дългосрочната успешна търговия е трейдерът да познава в дълбочина на първо място себе си и евентуалните си реакции при различни пазарни движения.
голям процент от успешното участие на Форекс пазара е свързано с правилното изграждане на план и спазване и дисциплина при изпълнението му. Ето няколко от най-важните въпроси, на които всеки сам за себе си трябва да намери отговор. Защо търгувам? Има различен тип спекуланти. Някои, които превръщат трейдинга в своя професия, други го възприемат като хоби, а трети само като източник на евентуален допълнителен приход. Във всеки случай не бива да рискувате сума, която коренно би променила живота ви или пък би ви се отразила пагубно на емоционално или психическото ви състояние. В съответствие с съобразените загуби трябва да се постави и таргет на очакваните печалби във времето. Това ще помогне да се поставят и конкретни оперативни цели. Очаквана доход на месец, седмица, година и така нататък. Проучване в Харвардския университет е доказало, че повече от 90% от хората с конкретни цели в финансово и времево изменение действително ги постигат. Какъв тип трейдър съм аз? Спецификата на валутния пазар позволява на него да участват всякакъв тип спекуланти. Краткосрочни сделки с времетраене под 1 час до ден, до дългосрочни, при които трейдерите се възползват от формирани трендове в рамките на месеци и дори години. Тук отново всеки сам има достатъчно свобода, за да направи избор. Избор, съответстващ най-добре на стратегията му на търговия. Какви са моите силни и слаби страни? Всеки участник на Форекс се е изправил срещу крайно стресиращи ситуации, но и с моменти на пълно удовлетворение от сключена успешна сделка. Това само по себе си не може да бъде отделно събитие, а част от общото развитие на сметката. Внимателният анализ на миналите сделки ще ви даде правилна оценка на направените грешки и на извлечените ползи. Това ще бъде добра основа за оптимизация на бъдещия план на търговия. Така, какви валутни двойки да търгувам и какви методи да използвам за анализ? Различните типове трейдери ползват различни техники на анализ, които дават различни резултати при различни валутни двойки. Те могат да бъдат разделени няколко признаци. Волатилност, рейндж, трендови, основни, екзотични и други. Правилната им оценка и съпоставката на изминалите резултати ще помогне за елиминирането на негативните резултати и оптимизиране на цялостната стратегия. Детайлизирането на тези основни въпроси ще ви помогне да сте по-подготвени за всяко пазарно движение, а с това и с евентуалните ефекти от него. Изграждането на предварителния план за търговия дава спокойствие на трейдера и възможност за трезва и обективна преценка на пазара. Предвиждането на евентуалните негативни и позитивни ефекти от сделките трябва да предхожда самото сключване на сделките, а не да се адаптирате след като те вече са сключени. С други думи, всеки успешен трейдър се движи с няколко стъпки преди пазара и е добре подготвен за всяка една ситуация. Добре, но защо някои инвеститори непрекъснато печелят, а други излизат на червено още в първата си година на търгуване? Цитирам финансовият експерт Мартин Томас, който твърди, че има 4 общи черти, които всички успешни трейдери притежават. В дългогодишният си опит той изследва стратегиите, които различните трейдери прилагат. Прави впечатление, че двама души могат да процедират по един и същ начин, т.е. да предприемат една и съща стъпка, но единият да излезе на печалба, а другият не. Защо става така? Сигурно сте се задавали този въпрос.
Други въпроси, които всички се задаваме са: как се чувстват различните хора, когато губят? Как да продължиш да имаш вяра в собствените си възможности, когато си загубил всичките си пари? Мартин Томас казва, че в своето изследване разговаря само с трейдери, които са търгували успешно в продължение на минимум 7 години и които нямат проблеми в личния си живот. Как се разбира дали един трейдер е щастлив в личния си живот? Той е щастлив и в друга среда, освен сред брокери и трейдери, и може да разговаря и на други теми, освен инвестиционната. Такива трейдери Томас нарича гениални. Кои са четирите общи качества на тези гениални трейдери? Това са увереност, дисциплина, смелост и самоконтрол. Увереността – това е основна черта, която ви трябва, за да бъдете успешни в всяка област на живота. Но без комбинация с смелост, отдаденост и самоконтрол, само гола увереност не ви върши работа. Има неща, които са способни да сломят увереността на трейдера. Най-силният убиец са нереалистичните очаквания. Като например виждането, че винаги трябва да имаш печалби. Всички трейдери губят понякога. Това е част от играта. Когато се освободите от нереалистичните си очаквания, ще търгувате по-спокойно. А когато човек е по-спокоен, той взема правилни решения. Дисциплината, за да бъдете пък успешни дълго време, е необходимо непрекъснато да се стремите към самоусъвършенстване. Човек никога не спира да се учи, а успешният инвеститор, успешният трейдър трябва всеки ден да се стреми да бъде по-добър. Какво друго включва дисциплина? Първо, трябва да определите какви са вашите инвестиционни предпочитания и какъв е вашият стил. Това трябва да са неща, които наистина харесвате. Например, ако ви е най-интересно да търгувате на валутните пазари, вероятно това е секторът, в който ще сте добре. Човек не може да е добър в нещо, което прави на сила. След това си отделете време и бюджет, за да се образувате в сферата. Търгуването не е за страхливи хора. Движенията на пазара не могат да бъдат предвидени точно и каквито и анализи да ползвате. Никой не ви гарантира правилна прогноза. Винаги ще имате период на загуби. В такъв момент имате два пътя пред себе си. Този на самосъжалението и този на поуката. Гениалните трейдери използват тези моменти, за да хвърлят поглед назад и да анализират ситуацията. Мартин Томас казва, че всички успешни инвеститори, всички успешни трейдери, с които е разговарял, признават, че си поддържат нещо като бележник. Водете си такъв и го препрочитайте. Това е най-добрият ви учебник. Как вземате решение? Емоционално или с разума си? Търгуването не е като да играеш на рулетка във Вегас. Гениалните трейдери имат план и винаги го следват, без да позволяват на емоциите си да наделяват над разума. Можете да ползвате стратегията на някой известен трейдер, все пак е тествана. Притежавате ли тези 4 качества? Ако не, помислете какво ви пречи и ги преодолеете. Ето и няколко допълнителни въпроса, които също може да се запишете и да си отговорите на тях, като това каква възвръщаемост искам да имам аз в рамките на година, дали 5%, дали 10%, дали 100%, кога мога да търгувам, дали сутрин, вечер, дали сутрин и вечер, колко дни в седмицата, какъв риск трябва да поемам и така нататък. Това беше всичко от мен. За мен беше чест да проведа това занятие.
Ако имате въпроси, може да се свършите с мен на ето тези координати. Приятна вечер!